Здравейте! Това е видео обявата към таблета, който продавам, като вече имам практика да правя за други неща. Сега става въпрос за Acer Iconia Tab A501. Това е един таблет с 1 ГГц процесор с NVIDIA Tegra 2 чипсет. Така, предполагам, че е добре известен на повечето хора, защото Acer Iconia 500, като успя да спечели цветата на много потребителите. А 501, разликата с предишната версия е, че тук има вграден 3G модем. Това осигурява нон-стоп свързаност с използването, разбира се, на SIM карта. Така, сега малко за упаковката. Виждате как изглежда нещата. Самият таблет е почти като чисто нов. Причината е, че е купен наистина миналата година края. Така че остават още няколко месеца гаранция. Купен е от Технополис в България. Това, което още може да намерите в самата кутия, освен стандартните документи на Acer, които се намират в едното от крилото, няма да ги показвам. Тук се намира захранващия кабел, както и кабел за връзка с компютър през USB. Но това не е толкова интересно, за това настрана. Сега, малко повече за самия таблет. Самия таблет така има хубав метален корпус, както може да видите, изглежда доста стилно. Отзад това, за което говоря, е металния корпус. Тук се намират двете стерео колони, камерата. Но нека да започнем да преглеждаме с информация с портовете, които разполага. Сега, това е копчето за запускане и за изключване на самия таблет, което още служи и като индикация. Т.е. когато го зарежда, тук може да видите зелено или червено. До него имаме вход за слушалки, micro HDMI порт. Продължавам надолу. Тук имаме конектор за докинг станция и сега интересната част. Това е единственият таблет на пазара, един от малкото поне, който има full size USB порт, както и до него има и micro USB, за връзка, разбира се, с компютъра през USB кабел. И последното, това е входът за зарядното. Сега, за самия таблет, понеже предполагам, че на много от хората ще им бъде интересно и защо точно и какво точно по-добре A501 има от неговия предшественик. Таблетът разполага с 32 гигабайта вградена памет. Освен това има и 1 гигабайт DDR3 RAM, ако не се лъжа, мисля, че това са точно спецификации. Разполага с Wi-Fi свързаност, както и с 3G, не забравих да покажа. SIM картата се слага тук, има си специален слот за нея, както и слот за micro SD карта. Когато се затвори, въобще не се вижда нищо отстрани. Но повече за самия таблет. Пускам го в момента. Сега, таблетът работи с последната версия на Android 3.2.1, която е Honeycomb. И само искам да покажа, защото вие знаете, че моите Android устройства не използват никога 100 кромовете. Има така една доста добра причина това да не се случва, защото просто използвам това, което е най-доброто. Моделът A501, версията на Android 3.2.1, може да видите версията на ROM отдолу, Александра 3, това е ROM, който е готвен от Moscow Desire, от форума NextDA. Но нещо повече, нека повече да ви обясня за самия таблет. Сега, както може да видите, също интерфейсът не е стандартният, който Acer използва. Аз съм го заменил с Adobe Launcher, разбира се, това нещо може да се промени, ако вие искате. Има си Home Manager, където може да се свичне между Adobe Launcher и между стандартния Launcher. И още повече за самия таблет. Така, както може да предположите, вътре има доста неща, защото аз така или иначе не ги инсталирал. Сега, когато ви го дам, предполагам, че нещата ще си сложите на база на това какво има асоциирано с вашия акаунт. Но така или иначе това не е по-интересната част. Това, което искам да ви покажа като цяло, е как работи този таблет и наистина защо той е по-добър с този 100 кром. И нека после да отворя един сайт да ви покажа. Така, като цяло, силата на Android таблетите, това е безспорно тяхната операционна система. Okay. Защото знаете, че Android дава доста възможности, както на хората, които се занимават с програмиране, така и разбира се на хората, които от друга страна, т.е. това са потребителите. Като цяло, интересното за този таблет е несъмнено неговият Tegra 2 чипсет. Затова просто ще ви покажа, освен веб браузинга, някои от приложенията, които работят за него. И пак казвам, нали, това е таблет, който работи с Android. Аз лично ползвам Android от 3 години и съм честен с вас. Сигурно си има доста минуси и доста плюсове. Причината да продам този таблет е, че тук няма да крия, ще бъда съвсем откровен. Аз в момента имам най-новия таблет на Apple. Факта да премина на Apple е, че имам и Apple телефон. И след един период от години, които ползвах Windows Mobile и след това ползвах Android, реших просто да видя какво има от другата страна. Разбира се, това не прави този таблет по-добър или по-лош. Просто ти казвам каква е причината, за да няма спекулации. Сега, за работата на самия таблет, може да се ориентирате. Вие сте виждали други Android таблети,
които никога няма да работят с тази бързина. Нещо повече, понеже ви казах, че този таблет наистина е кастомизиран, ако използвате приложение като System Tuner Pro, може да увеличите двете ядра на процесора от стандартната тактова честота, която е на 1 ГГц до 1 ГГц и половина, което правя аз, което дава още допълнителна производителност. Не знам дали има нещо смисъл повече да показвам. Ще покажа просто как работят някои от игрите, защото наистина това е интересно и разбира се, вие вече сами може да си прецените дали това ви харесва или не. В случая ще пусна една игра, която аз доста харесвам. Всъщност това е една култова игра на Sega, Sonic се казва. Просто да ви покажа като бързодействие и като начин на операция. Но пак казвам, това не е топлата вода. Таблети им отдава на пазара Acer Iconia A500 Tab с SIM-картата. Предполагам, че всички сте запознати, затова няма какво толкова да показвам. Просто ще покажа само тази игра. Тук виждате дори как човешкото е пикселизирано. Това е търсен ефект от сега, разбира се. Трябва да чакаме да се зарежда. Сега, понеже предполагам, че може да има въпроси, кога ще има Android ICS за този таблет. Сега, за версията A500 вече има. За версията A501, която поддържа модема, все още няма. Но Acer ще изкарат края на април. Поне това излезе като информация от Acer Polsha. Така, ето вижте. Сегата много добре. Соника. И така. Сега, как се работи съвсем стандартно за Android? Когато се натисне свичера, може да отидем в Home менюто или към всяко едно друго приложение, което сме отворили. Както виждате, всичко става доста бързо и с лекота, тъй че няма съмнение за качество на таблета. Сега още малко по самия хардуер. Виждате, че тук съм изведел иконката за камерата. Таблетът разполага с 5 мегапиксела камера отзад. Okay. Има и светкавица. Тя се намира тук отдолу. Камерата отпред е 2 мегапиксела. Т.е. ако и ползвате Skype или Google Video, вие ще може да говорите, както и да се виждате отсреща. И това е. Сега друго нещо не се сещам. Определено това е таблет, който искам да отиде при някой, който го заслужава и познава. Това е рутна таблет с къстъм ROM. Пак го казвам, затова не казвам, че този таблет е за всеки и затова ще публикувам обявата в специализирани форми като Android Bug и не само. Така, просто очаквам да се свържете с мене. Цената на този таблет за сега е 699 лева, поради факта, че го давам с гаранция и поради факта, че наистина все пак той има интернал 3G модема. Мога да ви кажа, че дори гледах и новият iPad, версията с 3G е с почти 90 паунда по-скъп. Общото това е, драги приятели, свържете се с мене, може да дискутираме, това са нещата. Надявам се да отиде при някой, който може да го използва. Аз за сега искам да тествам iOS и затова преминавам от другата страна. Разбира се, оставам с някои Android устройства, защото Android определено е система, която има бъдеще, въпреки голямата фрагментация, която виждаме в момента.